детето не може да излезе с логично ресурсно решение. Няма как. То се казва, единственият начин тук сега е да потисна себе си, нещо в себе си да оставя, да забравя, да се лиша от нещо, за да могат те да. Нали? Ето, вчера какво правихме? Значи, когато съм тиха, когато съм незабележима, не искам защото това внимание ме кара да се чувствам виновна, защото аз получавам повече отколкото те. И какво да направя? Аз не мога тях да ги променя. Аз не мога да им кажа, вижте, това, което правите, всъщност, нали, крайно неадекватно, крайно нересурсно. Не може, като си родил едно дете, да го лишиш от внимание. Като имаш 3 деца, се даваш на 3 деца внимание. Ама това не мога да го направя. Аз въобще нито смея да го направя, нито ми идва на ум. Али как мога да го направя? И се питам, добре, какво мога да направя? Ами по-добре и аз да не получавам внимание. Така всички ще са щастливи. Али, да, ама днес като искам да имам последователи и не искам да имам внимание, как може да стане това нещо? Това е само саботаж. Точно така, Деси. И когато правим среща с самосаботажа, ние сега ще направим, идеята тук е клиента да види как тогава съм избрала поведение като единствено възможното решение, но то още тогава не е било единствено възможното решение. Избрала съм го, то ми носи този и този и този ущърб. И самите двете те си противоречат. Тоест, избора, който съм направила и начина по който да проведа този избор, всъщност се противоречат, защото се анулират взаимно. Тоест, целта ми с този избор е определено чувство. Но начина по който избирам да стигна до това чувство, анулира също това чувство. Тоест, когато всички около мен са доволни, ще съм спокойна. И по какъв начин ще направя всички около мен да са спокойни? Ще внимавам, ще бъда на щрек, ще правя всичко както трябва. Но аз, когато съм на щрек, не мога да бъда спокойна. Тоест, има противоречие между целта и начинът, по който достигам.